Ще спра ли да си купувам нови ружови? Отговорът очевидно е не. Имам няколко нови, но първия, който искам да изпробваме е ето този от Catrice. Между другото, моят е в цвят 050 Plum. Отново пише да се разклати добре. Когато го отворите, изглежда ето така. И директно мисля да го нанеса на лицето. Това може би е лоша идея. Но сега ще проверим. Приготвила съм си четката. Нека сега да разнесем. Не очаквах такъв цвят. Май съм объркала цвета. Отново го избирах онлайн. Сега ще се опитам да го разнеса колкото се може повече. Но това е много пигментирано. Добре, на помощ идва бюти блендера, защото с четка това е невъзможно. Окей. Всъщност не изглежда зле. Само още малко трябва да го блендна. След 3 минути на блендване, мисля, че изглежда наистина добре. Цвета е естествен, но внимавайте, защото наистина е много пигментиран. Но накрая резултата мисля, че се заслужава.